Здравейте, фенове на Farming Simulator 22. В това видео ще разгледаме в детайли стъпките, които следва да се предприемат при обработка на полетата, за да постигнем максимален добив. Ще си направим няколко опита, за да разбереме кои действия на какво и как влияят върху реколтата и крайните добиви. Специално за случая с помощта на Giants Software Development Kit създадах една модифицирана карта, на която да има 10 полета. Всяко от полетата е с размери 10 на 100 метра, което прави точно 1 декар. Полетата не са орани, не е използван подобрител, не са ползвани торове и не е извършвана обработка с хербициди, т.е. там ще расте и трева. Всъщност за тревата ще си поговорим отделно. За чистота на експеримента на всяко поле ще съдим пшеница, като първото поле ще го оставим без обработка. То ще бъде контролно поле, което трябва да ни даде 890 литра пшеница. Съгласно официалната документация на Giants, базовият добив на пшеница е 8900 литра от хектар. Тоест ние от всяко поле имаме базов добив от 890 литра, тъй като нашите полета са с площ от 1 декар. Бързам да поясня, че под базов добив се има предвид сеитба и жътва без никакви предварителни или последващи обработки на полето. Върху този базов добив се добавят различни бонуси в зависимост от типа обработка на нивата. Сега да обърнем внимание на орането и на подобрителите. Дълбоката оране и подобрителите, в играта се нарича Line, се изискват веднъж на всеки 3 реколти. Ако обаче съдите царевица, картофи или цвекло, полето ще изисква оран след всяка реколта. В нашия случай цялата карта има нужда от оран и подобрители. Да, надявам се вие, които ще гледате това видео в бъдещето, да виждате нужда от оран и подобрители само в областта на обработваемите площи. Предварително засадих всички полета контролно, без никаква обработка, след което ги оженах и се уверих, че всяко едно от полетата дава точно 890 литра, толкова колкото е заявено. Време е да започнем с експеримента. Засяваме първото поле без никаква допълнителна обработка. Проверяваме и наистина женем точно 890 литра пшеница. На второ поле, веднага след жътва, хвърляме подобрители, лайм. Важно е да отбележим, че това се прави преди култивиране и преди посев. Ако посеете нивата, земята просто няма да приеме лайм. Така е направен алгоритъмът на играта. По-нататък култивираме и сеем пшеница. Чакаме да озрее за жътва. При жътвата имаме добив от 1023 литра. Бонус от плюс 15% за това, че сме подобрили полето с лайн. На трето поле ще наторим преди да посеем. На картата с филтрите виждаме, че полето е светло-синьо, т.е. наторено е на 50%. След което култивираме, сеем и накрая събираме 1090 литра пшеница. Бонусът за еднократното торене е 22,5%. Четвърто поле ще хвърлиме тор преди култивиране, ще посадим пшеница и след първоначалния стадий на растеж ще наторим още веднъж. Накрая от това поле събираме 1290 литра. Точно 45% бонус за това, че два пъти нивата е била наторена. Време е да обърнем малко внимание и на тревата. На следващото пето поле сеем пшеница и веднага след това пръскаме с хербицид. Да, точно така, веднага след сеитба. Плевели въобще няма да поникнат. Накрая получаваме 1068 литра пшеница, което е бонус от плюс 20%.
Абсолютно същото нещо ще направим и с следващото шесто поле, но в този случай няма да пръскаме хербицид веднага след сеитба, а ще изчакаме докато тревата на полето поникне и достигне 100% ръст. Едва тогава ще хвърлиме хербицид. Нека да проверим резултата. Добив от едва 934 литра, което е само 5% бонус върху базовия добив. Надявам се, че този експеримент успя да ви убеди колко точно опасни са плевелите и как могат да провалят реколтата ви. Време е сега да обърнем внимание на дълбоката оран. От полетата, преди да култивираме, ще изорем с плуг. Аз в случая ще използвам чизел култиватор, тъй като се оказва, че след плуг не расте трева и експеримента се проваля. Орането на площите споменах, че не е задължително, обикновено се изисква на всеки 3 жетви. Може да видите това в филтрите на картата. Накрая получаваме 1023 литра пшеница, което е бонус от плюс 15% върху базовият добив. В Farming Simulator 22 анонсираха нов вид обработка на почвата – mulching. За съжаление, в българският език няма такава дума – мулчиране. Впрочем, в руският език също. Ето защо ще използвам думата mulching или мулчиране. Ако някой знае как се нарича тази полева операция, моля напишете в коментарите. След mulching на полето получаваме добив от 912 литра, което е бонус от едва 2,5%. Валяк. Това е другия вид обработка на почвата в Farming Simulator 22. Сумарно за мулчиране и валиране се дава общо 5% бонус. Честно да ви кажа, не знам дали си заслужава. При 1011 евро средна цена за 1000 литра пшеница, тези 24 литра бонус са точно 24 кинта в игрова валута. Лично аз не бих си губил времето за такива пари. Да не говорим, че ако пуснете работник да извърши тази операция, направо сте на загуба. Хайде сега да съберем всичко това, което ви разказах на едно място. Веднага след жатва хвърляме подобрители, след това мулчираме почвата, минаваме веднъж с тор, орем с чизел култиватор, който пропуска нуждата от култивиране на почвата, турим втори път, за да има 100% фертилизация на полето, сеем пшеницата, веднага след сеитба минаваме с валяк. И накрая да не забравяме за растителната защита. Минаваме с хербицид. Чакаме житото да озрее за жатва. Длъжни сме да получим 1780 литра пшеница, което и логично се случва. Това е всичко, което трябва да направите, за да постигнете 100% бонус на добивите. Благодаря ви, че бяхте с канала. Натиснете лайк на видеото, абонирайте се, коментирайте и бъдете здрави. До нови срещи!